Вече съм вкъщи, време е да направим един бърз извод за деня. Най-вече в ветровитото време, в което снимаме, включително и сега. Може би усещате вятъра в микрофона. За да предпазим аудиото на видеото си, хубаво е да използваме протектор. Този протектор, който е оригиналния, идващ с микрофона, не е особено добър при силен вятър като този. Няма да осъществи добра защита. Това е нещото, което ни трябва. Този е специално за микрофона Sennheiser, с който записвам. Направен е от такава космата пухяста материя. Виждате, изкуствена, разбира се. Сега ще ви покажа разликата. В момента сме с протектора. Освен, че има тази пухяста повърхност отгоре, колкото е по-разрошен този космат протектор, така да го кажем, толкова по-добра ще бъде защитата. Разбира се, има и трето ниво на защита от силен вятър, което е нещо като допълнителна кутия за микрофона, която вече е доста по-скъпа, но в общи линии едно такова косматичко нещо, което може да бъде специално за вашия микрофон или да закупите като универсален аксесуар. Общо взето има такива. Ще ви свърши отлична работа, когато записвате аудио в подобни ветровити условия. Този протектор, обикновения, който идва в комплект с повечето микрофони тип пушка, да кажем, е подходящ, когато имаме съвсем лек вятър или пък когато говорим по-близо до микрофона, ще предпазим аудиото от постъпване на някакви пукащи звуци, които благодарение на вашата добра дикция могат да се получат при аудиото. Втория важен извод за деня е, че ако нямате навика да си постригвате достатъчно редовно и косата ви е като моята, не карайте колело, нито мотор без каска, нито пък автомобил кабрио, защото косата ви става съвсем тип прическа Бони М. Който не знае Бони М, значи е наистина млад.